been out night. Ariana. Been out day. Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you. Cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you. Deck bicycle, come true, yo. Get you this type of blow. If you want a menage, I got a tricycle. All these bitches froze, it's my mini-me. Body smoking, so they call me Young Nicki Chimney. Rappers and they feelings, cause they feeling me. I give zero fucks and I got zero chillin' me. Kissin' me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell him to call me Stephanie. Gun pop, then I make my gun pop. I'm the queen of rap, young Ariana run pop. These friends keep talking way too much. Say I should give them up. Can't hear them no, cause Thank you.
Ya Rabbi, kesmiş olduğumuz bu kurbanı senin rızan için kestik ve de bu dükkanın hayırlı, uğurlu, bereketli, bol kazançlı ve de en hayırlısını eylesen ya Rabbel Alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed. Kema salli ala İbrahim ve ala Ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Благодарим на Верхан, слава Отцу. Уважаеми дами и господа, тук в супермаркет Фато може да намерите всякакъв вид хранителни стоки, местни продукти, напитки, бебешки храни и козметика за бебета, периодни препарати, плодове и зеленчуци, които винаги ще бъдат пресни и свежи. Захарни изделия, дами и господа, също може да намерите. Промоцията, която започва от днес, от откриването, набързо ще я кажа, пилешко бутче може да купите за 1,90 кг, пилешка кайма за 1,68 кг, пилешко кебабче или кюфте за 1,20 тарелката, пилешки бут от Гърция 2,5 кг, пилешка шик, патешка шик, извиняйте, на 96 стотинки. За килограм една второ пилето в Гусеро може да закупите на 3,30 кг, скумрията е на 3,60. Цаца също има, дами и господа, много рибни продукти има. Още асортимента е голям, ще видите, ще се уверите сами след малко, като влезете. Цацата е на 1,62. За напитките казахме, че има всякакъв вид напитки. Забележете, Coca-Cola кенче струва 74 стотинки. Олиото близка е на 1,80. Всички продукти, дами и господа, на Меркес и Муса. Подчертавам, че всичко, уважаеми дами и господа, е хелял, което заслужава аплодисменти. Разбира се. Голям избор за куси за боя. Уважаеми дами и господа, няма да повтарям всичките, да изброявам всичките промоции, защото само след секунди вие ще влезете и сами ще се уверите какво невероятно нещо е подготвил нашия приятел Оги, тук за Тодор Икономова.
sacrifice your love till I die. Сега, за да кажа две-три приказки на вас, бих искал да поканя първо собственикът на магазин Фато. Дами и господа, аплодисменти за Айнур Сали Оги! Добър ден, дами и господа, уважаеми гости! Благодаря ви, че удостоихте вашето време да присъствате тук на нашето откриване. Искам първо да ви призная, че даже и в най-смелите си мечти не съм си представял, че ще съм собственик на такъв огромен, голям магазин. За мен този ден е много важен, понеже ни предстои откриването на поредният ни обект. Искам да се благодаря на общинския кмет, че ни подкрепи през цялото време. Нека не забравим, че за всеки успял мъж седи една прекрасна, уникална, силна дама. Искам пред всички ви да се благодаря на моята съпруга. Искам да, също така да се благодаря на целият ни персонал от град Дулово, на персонала от село Тодриконово, на персонала за декорите. Също така на госпожа Гьочева, дето аз преди 10 години бях в батака, тя ме изкара. Всички тези хора направиха човека, който седи пред вас. Друго, много съм потеснен. Иншалла, епимзе, джумлямзе, хайра солур. Аллаху таандърмасен. Чокта мутлуюм. Ани бу дюкені кенди көйімде яптым. Yani herkes böyle risk alamaz. Köyüne böyle investisiya. Ama koduysun benim bütün kolegalar değil sadece kasabalarda. Köyümüze de lazım böyle investisiyalar. İnşallah cümlemize hayırlısı olur. Znači propusmak da bir dubuaya ki posveçtan toya magazin na pokojnokta mi majka също като на единствената ми щерка. И горд съм да ви кажа добре дошли в супермаркет Фато, да ви е честито. И искам да обещая, че ще си запазя логото. Най-качествени стоки и най-ниски цени. Иншалла, епимзе, джумлямзе, хайра солур. Айте, да, ще. Благодаря си се.
Благодарим, благодарим на Оги, нашия приятел, собственик на супермаркет Фато. Оги, аз искам да ти кажа, че лично аз ще идвам от Шумен да си позорувам от Фато, защото наистина са много ниски цените и както видях са качествени. Ще започна още от днес да си позорувам. Дами и господа, за мен е чест и удоволствие сега да поканя при мене общинския кмет на община Калнино, господин Нита Ахмедов. Благодаря. Уважаеми господин Найдур Сали, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, за мен днес е истинско удоволствие да видя в селата на нашата община такъв един хубав обект, такъв магазин, какъвто и нашите хора заслужават. Аз съм щастлив от факта, защото знам какво имаше тук преди да започне Айнур да строи. Това беше един изоставен общински парцел. Всеки един от нас го знае. Днес тук се извисява един прекрасен супермаркет, в който се надявам не само от Тодор Икономово, но и хората от цялата община и от околността да идват да пазаруват. Поздравявам го, Айнур, за смелостта, за амбицията да построи един такъв магазин. Пожелавам му също така това да е първата брънка от верига магазини Фато. Пожелавам му много успехи в неговия бизнес, много здраве на семейството ми и на всички вас и на добър път да пожелаем на супермаркет Фато. Благодаря ви за вниманието. И ние благодарим на нашия общински кмет Нида Ахмедов. Сега ще ви поканя двамата, господин Ахмедов и господин Сали. Благодарете официално лентата. Дами и господа, на добър час на супермаркет Фато! Аплодисменти! Уважаеми дами и господа, вратите на супермаркет Фато официално се отварят точно сега. Заповядайте, насладете се на хубавите продукти и на ниските цени. Yeah.
knock on the door and the night begins. Cause we've done this before, so you come on in. Make yourself at my home, tell me where you been. Pour yourself something cold, baby, cheers to this. Sometimes you gotta stay in, and you know where I live. Yeah, you know what we is. Sometimes you gotta stay in. Welcome to my house, baby, take control now. We can't even slow down, we don't have to go out. Welcome to my house, play that music too loud. Show me what you do now, we don't have to go out. Welcome to my house. New kicks in the middle of life. She's hiding new addictions for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. She'll make you live a crazy life, or she'll take away your pain like a bullet to your brain. Oh, she's living la vida loca. She'll push and pull you down. Living la vida loca. Her lips are devil red. Her skin's the color of mocha. She will love you. Amin cümlemize.
sağda Teleş bu. Evet. Bu da yiyeceğiniz ekmek gari. Hani gitme lazım bana. Domuz etler abi. Aydın'a kapısı diyeceğim bir şey var mı? Aydın'a göre çok selam söyle. Sağ olsun, var olsun. Açtık dükkanı, Allah razı olsun. İnşallah hep de böyle tıklı. Caught it like a horse, come here, baby. Show them, say you're wicked like that. We live for the one restriction. Chasing our crazy dreams. Hoping that the bridge won't cave in. So now we'll let it all go free. Give me the thing, I'm every drunk and every dance. Give me the thing, I'm every... Bir şey sorak sen. Allah hayatımda hep de böyle başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun onun yeni süpermarketi. İnşallah yapar onu süpermarket. Stop! Ja, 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 ja